Арсенио се измъква. Арсенио сам срещу вратаря излиза Арсенио. Възможността резултата да стане 3-0. Кирил Деспонов с добавката. Трети гол за отбора на Литекс. Се очертава се категорична разгромна победа за отбора на Литекс. Втори гол на Кирил Деспонов. Винисиус Баривиера е на седмото небе. Получава шалче на Литекс, за да го сложи на врата си. Литекс е много близо. Може спокойно да кажем, че Литекс дори вече е на полуфинал в турнира за купата на страната, макар че в футбола сме виждали какво ли не. При това развитие на двобоя едва ли има какво да се случи. Отново начинът, по който Арсенио избяга, беше намерен от Данила Асприля удар. Юргачевич спаси. Кирил Деспонов обаче подсигури отбитата топка, при добавката не сбърка. Кирил Деспонов, златната резерва за отбора на Литекс с 2 гола. Арсенио гледаше до последно Юргачевич, който отрази удара му. Но Кирил Деспонов с този изстрел направи резултата 3-0.